Здравейте на всички! Аз съм Рали и съм почти на 26. Или в момента всъщност, в който вие това ще го гледате, ще съм вече на 26. Защо го казвам? Защото 20-те години са много странен период, поне за мен, но май не само за мен, и за доста мои приятели. И това е период, в който на всеки живота ни се развива по много динамичен начин и много различен от на останалите. Имам приятели, които все още са в университета, имам приятели в същото време, които сменят вече 10-та работа. Имам приятели, които живеят в чужбина и то живеят там от много години. В същото време имам приятели, които наскоро се прибраха и тепърва преоткриват България като място за живеене. Имам приятели, и които пък се женят и в същото време имам приятели, визирам себе си, които пък им правят сватбен арк. Както ви казах, на всеки живота се развива по много различен начин. Както виждате при мен, аз вече съм на друго място, завърших, започнах нова работа, преместих се в друг град и така, за да не става твърде много житейски съвети, факти, открития. Нека да се върнем към основната цел на тази поредица и то е да ви споделям работния процес от различни проекти, с които съм се захванала и новите неща, които научавам по пътя. Да започваме с "Не прави си сам срам", епизод 4. В този епизод ще ви занимая с процеса по работа на ето тази арка, която направих за сватбата на сестра ми през 2023 година. Първото нещо за една такава сватбена арка е, разбира се, формата, която тя ще възприема. Съответно от това зависят вече какви материали ще са ни нужни, колко като количество и още някои други малки подробности покрай това. Разбира се, първото нещо, което мога да ви препоръчам като идея е да седнете и да разгледате в Pinterest или друг подобен сайт за идеи относно форма. Аз честно казано харесах най-много тези, които са с формата на шестоъгълник, защото шестоъгълник е една изключително красива фигура, която се среща на много места в природата и просто ми харесва. Щом сме избрали вече формата, можем да преминем към частта с сметките, за да можем да изчислим колко материали точно ще ни трябват. Когато си говорим за арка, за сватба, в случая тя не е централното нещо, което е в снимките. Централното, нашия важен обект в снимките са нашите младоженци. Това означава, че нашата арка трябва да е една идея по-висока, по-назад ще стои, което означава, че съответно трябва да знаем и височината на нашите младоженци. Сестра ми е колкото мен, а нейният младоженец е така, както не го виждате на камерата, горе-долу 1,75 м съм запомнила. Може и да е пораснал от тогава до сега. В случая, според мен, една арка, която е горе-долу висока 2,10 би изглеждала добре, както ще видите по-нататък в клипа. Малко по-различно се получават сметките, поради други причини. Сега е време да ви върна малко назад в математиката, която учихме едно време в училище. И тя е следната. Имаме един шестоъгълник, който е правилен. И през него прекарваме една вертикална черта, която ще е дълга 210 см, т.е. колкото трябва да ни е височината на нашата арка. Така, този шестоъгълник делим на 6 равни части, т.е. делим на 6 равностранни триъгълника. Така, взимаме си сега един триъгълник и го разглеждаме по-отблизко и се сещаме, че при равностранните триъгълници височините и ъглополовящите съвпадат. Височината е правата, която се изчертава от върха до основата, като сключва 90 градуса с основата. Така, изчертали сме тази височина и разглеждаме отново шестоъгълника с останалите триъгълници и техните височини и виждаме как тази вертикална черта, която начертахме преди малко, дето е дълга 210 см, съвпада с височините на нашите триъгълничета, които са по средата.
Съответно, какво можем да заключим тук? Че тези 210 см, като ги разделим на 2, става 105 см, значи нашата височина на тия триъгълнички е 105 см. Окей. До тук лесно, окей, всичко, разбрахме, нали? Ако не, връщаме назад клипа, гледаме още там 5 клипа за математика в интернет и се връщаме обратно. Така, сега, казахме си по-рано, че ъглополовящите и височините в един равностранен триъгълник съвпадат. И това, което се получава, че при изчертаването на височината, ъгъла при върха от 60 градуса се разделя на две равни части по 30 градуса. Така, разглеждаме го и всъщност виждаме, че са се получили два по-малки триъгълника, всеки с по едно връхче от 30 градуса и едната му страна, т.е. единия катет, е 105 сантиметра. Така, отделяме се, взимаме си само това по-малко правоъгълно триъгълниче и нали, с тези му два компонента се замисляме как можем да си намерим някои от другите. И тъй като знаем, че такова нещо като тригонометрични функции съществуват, си отваряме табличката, припомняме си нещата и виждаме, че тригонометричната функция тангенс ще ни свърши перфектна работа тук, защото при нея имаме нали, тангенс от определен ъгъл алфа, е съотношението на срещу лежащия катет към прилежащия катет. Така, маркираме си сега, ъгъл алфа е горе при връхчето, тези 30 градуса, които са. Страните на този триъгълник са А, Б и С. И съответно, тангенс алфа ще ни е равен на С върху Б. Или тангенс от 30 градуса ни е равен на С, което ни е неизвестно все още, върху 105. Отваряме си табличката с тригонометричните функции да видим на колко беше равно тангенс от 30 градуса и виждаме, че всъщност е равно на корен от 3 върху 3. Правим си едно така простичко уравнение. Корен от 3 върху 3 е равно на С върху 105. Дъра, бъра, сточа, дъра. И виждаме, че всъщност нашата страна С трябва да е дълга горе-долу 60 см, цяло 62. Тук съм си го записала на листчето, че не мога помня наизуст. И това означава, че като отново погледнем по-голямата картинка, по-голямото триъгълниче, неговата основа, тя е два пъти страната С на това по-малко триъгълниче. Това означава, че тя ще бъде приблизително 121 сантиметра. Тъй, я да видим сега как ще ви обясня рязането на летвите, предвид, че нито съм математик, нито съм дърводелец. Поглеждаме нашата летва отгоре. Виждаме я така в дължина, как изглежда. Тя има и някаква определена дебелина. И затова като искаме да си я отбележим по някакъв начин в 2D пространството, можем да я отбележим с две успоредни прави, които бележат горната и долната страна, очевидно. И това, което трябва да направим е да я разсечем с една трета права, която трябва да сключва ъгъл от 60 градуса с нашите прави. Но тъй като те са успоредни, нали, така по диагонал, като цепим, при едната, тук ще, боже, връщам в математика, която е много назад във времето и обяснението й е толкова сложно, въпреки че математиката е толкова проста. Така, като срежем като пресечем тези прави, от едната страна се получава 60 градуса, от другата страна е ъгъл с 120 градуса, от долната страна пък ще е обратното, нали? Ще има 120 градуса и после 60 градуса. Така, взимаме с тия парчета, обръщаме едно от тях, така че 60 градуса от двете страни да седят едно също друго, докосваме ги и ги събираме и виждаме, хоп, получава се ъгъл от 120 градуса, което всъщност е вътрешния ъгъл на хексагона, на шестоъгълника и това означава, че нали, по този начин правим вътрешните ъгли и всичките сглобки на нашия шестоъгълник. Препотих се, докато го обясня това. Знаем си вече всички подробности по изчисляването на самите
части на шестоъгълника, правим една обща сметка да видим каква е дължината на края, залагаме малко екстра и преценяваме какъв дървен материал да си вземем. Най-често летвите, които продават в големите строителни супермаркети, са на една определена фиксирана дължина, която от нея най-вероятно ще успеем да изрежем 2-3 от нашите летви и ще ни остане някаква фира. Не се притесняйте, това прекрасно пали печката, прави лагерни огньове и така нататък, ще го използвате. Така. Оттам нататък харесали сме си в кой магазин има подходящ за нас материал. Грабваме си двама приятели под ръка, които твърдят, че са супер заети. В случая тук на кадъра виждате Снежи и Иван, които учат за държавен изпит. Карате ги да обикалят 2 часа с вас из магазина, да намерите материала, да го натоварите, пък да видите дали има екстра. Мерите една камара види, за да видите коя е подходящ размер за вашата работа. Грабвате няколко планки, грабвате един вайц и се умитате вече към работилницата, където ще се строи цялото нещо. Ще имат светя. Вчерашния прогрес, по-скоро тест, да кажем. Планката, DVD от другата страна и по един дълъг. Музика ми не работи. Много. Добре, схващате една дълга видео, ето така, на всяка страна, така че да може да издържа на напъни. И единственото, което се вижда от тази страна е, надявам се вижда добре, не толкова близко, е само това, което на самия ден, предвид, че ще има декорации, не мисля, че ще се вижда толкова. Ако се чудите защо слагам хартиено тиксо на местата, където режа, това е защото когато няма тиксо, може настрани от срязването перпендикулярно да се штръкнат или косъмчета, или манички чепчета да се разцепи дървото. Затова е малко по-красиво, когато сложите тиксо и в случая може да видите ето тук. Горе-долу колко по-равно е. Частта, която е рошавата, вече я сложих, така че може би няма да мога да ви я покажа. Ето тук има мъничко от кофти срязването, което... Хайде да фокусирай. Ето тук се получават ето тези... Което почна ли веднъж да се зачепва, можете да си разцепите много навътре дървото и да стане кофти. Един друг проблем, който също трябва да предвидите при рязането с циркуляр, че мерите за 2 еднакви парчета до сантиметър и в следващия момент, когато режете с циркуляра, всъщност ножът ви изяжда съвсем малко от дебелината, от дължината, извинявам се, и се получава една такава малка гадна разлика, след което трябва
да си доизкусорите и това. Ами, приятелчета, толкова за тази вечер. Завръщам се в работилницата, може би неделя или понеделник, за да довърша останалата част по сглобяването. Въпросът е, при малко, докато си подреждах нещата, видях си останалия материал, какво остава като материал, се оказа, че всъщност имам доста повече, отколкото трябваше да имам, което означава, че правилно не съм си сметнала нещата още в началото, но пък, хрумна ми една друга идея сега преди малко, с която мисля, че доста добре ще оползотворя този друг материал и ще видим как ще се получи. Така че останете на линията и на YouTube и на прозореца и там каквото къде погледате. И ето как изглежда края на деня. Няма. Това няма как да е 20. Добре, варианта е да го скъсим. Да са бедята ми е около 18 см, 2,10. Още 18, 2,30. Добре, това май ще седи твърде голямо. Имаше рулетка. Аз мога да стане така. Искам.
така. Ще стана работа. Ще я използвам. Прави. Пускай го. Викаш едва ме нави. Чакай, така или така? Както искаш. Само да се вижда цялата. Цялата се вижда. Абсолютно. Чакай аз. Пълен фарс, абсолютен. Как да си го направя по-неудобно? Искаш ли да това? Така, последен апдейт за тази вечер от работилницата в София. Нищо не се е случило. Така, последно успях да измисля вариант, в който като нямам бантик, трионче, някакви други неща, да мога да си изрежа такъв вариант на летвите, така че да мога да си закача нещата с планки. Така че отивам да изрежа последното парче, след което вече разглабям, събирам и си ходя. Най-накрая. Ще ги сложа някой ден нормално, ама друг път. Искам някой да ми обясни как се губи летва за буквално 10 секунди. Въртнах се, оставих нещо някъде, върнах се, взимам тази летва, оказа се, че не е тази летва. Аз съм озадачена. Друга такава летва няма. Тази не е разпробита. Аз онази я разпробих. Как стават тия работи? Ами, приятелчета, това беше всичко за момента от SmartFab Lab. Приключваме тук с работилницата. Следващата стъпка е утре да пътуваме към Исперих, съответно в Баба, да изкуря дъските, така да летвите, да ги байцна и да направим в финалния ден последната сглобка и да видим какво точно съм сътворила. И надявам се, че с магията на монтажа ще
ще мога да ви покажа след малко и финалния резултат. Още веднъж много благодаря на Smart Fab Lab, че ме приютиха тези няколко дни, докато сглобявам и докато си правя всичките тези тук рязания, нагаждания, за всичките съвети и като цяло, че бяха супер домакини, така че кудос за тях. Добре. В крайна сметка не сме в баба, в божинката сме. Докато аз свалям последните планки от летвите, той ще настрои шкурката и след малко почвам да шкуря, после байцване и така. Ами, случи се това, което означава, че ето тук натискам повече и това е първото парче. Надявам се да не направя много други такива, защото все пак трябва да ми стигне шкурката. Ако се разкъса постоянно на такива малки, това означава, че трябва да търча до магазина за още. Какво ще кажете за разликата между неизкурените? Много рошаво. Като бебешко дупе. Ете, това е думата. Ете, това е. Много добра работа. Ама работника нещо снима без да работи. Малко. Ти за експлоатация на детски труд чувала ли си? Към детски труд, бе! Ти си вече дърно магаре. Знаеш, че на децата, като работят, им се полага поне един сладолет. Ами, ти вече не си дете, така че е много лошо за тебе. Аз междувременно шкурката, която скъсах, реших, че ще пробвам първо да я залепя с гафер и да я сложа наново. Да доизползвам тук все още здравите части. И ще видим какво ще се случи след това. Трика с гафера сработи, така че продължаваме със същото парче шкурка и да, ще мисля малко как ще. Искам само да ви покажа разликата между една изкурена летва и една, която в момента предстои да изкуря. Просто да видите и просто да видите колко е рушило едното спрямо другото и защо искам да го направя, въпреки че не всички ме виждат. Давай, направо само с байци. Така че понякога вътрешният перфекционизъм е, може би, едно добро нещо. Ето сега тази в ляво е изкурената. Тази в дясно тепърва я захващам и просто си личи разликата между двете. Ами, продължаваме! По-добре е пръсти да си ми слепил, отколкото са горе с такива горещи сили. Така е в Съни Бич или в Испери. Все едно. Моето работно място. Последното за тази вечер. Приятелчета, време е за последното сглобяване преди големия ден.
Такъв съм се родил